Здравейте! Готови ли сме да почваме последната част от епопеята? Тук няма да бъде толкова забавно. Няма толкова много събития като в предишните. Това е просто едно пътуване, обаче се опитам да ви дам малко полезна информация. Повторих, сигурно не се чух. Отваряхме си на зарядни станции, Орто. Излизаме от шоурума, колата я взимаме на 6 км и с 40% заряд. И сега, първата задача е къде намираме заряд и до къде ще ни стигне заряда. Първото, което правим е, въвеждаме в навигацията дестинацията, която ни интересува. Примерно в случая ще е Виена. И колата веднага ни даде няколко зарядни станции по маршрута, казва ни тук трябва да заредите, тук ще трябва да отидете за 10 минути на втора зарядна станция и след това сте в Виена. Естествено, ние имаме опит с някакви електрически коли, особено аз. Веднага почвам да вада PlugShare, да разглеждам всички суперчаржери на Tesla, защото може да не е апдейтната, може да не ги е проверила, може да е пропуснала някой. Почвам да търся къде може да заредиме, има ли по-ефтин ток, безплатен ток, бързи зарядни станции, бавни зарядни станции, тук за това време, там за това време. През това време си пиша с павката, павката ми казва, не си струва да си губиш времето с нищо различно от Tesla. Прав беше. Да, излизаме от Тесла, на 40 км от Тесла е първата зарядна станция, на която спираме, защото ние нямаме вода, нямаме храна, ние пак целият ден беше забавен. Но този път беше малко по-нормално от предишния ден. Спираме да си вземе някаква вода и слагаме колата да се зареди. Тя се зарежда нечовешки бързо. Мисля, това е друго измерение бързо. А ако гледаме пика, пика е 5 пъти по-бързо от BMW-то i3. Това са някакви извънземни скорости. Ако гледаме средното, там заредихме още не знам колко киловата, трябва да погледна, ама средно сме зареждали с около 150 киловата. Нереално. Скоростта е нереална. И първите неща, които бях направил още преди да тръгнем в това пътуване, но на този етап се сещам и съобразявам с навигацията на колата, е защо тя не ни кара да зареждаме допълно. Вижте сега тук тези графики. На тези графики може да видите какво сме си купили. Това е колата. Колата не е калници, фарове и каквото там друго. Тя е основно батерия и електродвигатели. И след като Теслата беше избрала вече зарядните станции, които са само Тесла зарядни станции по целия път, проверих ги всичките. Нямаше как да направя по-оптимален маршрут. Просто това, което в началото не съобразявах е, че Теслата никъде не планува да зареждаме догоре, защото то не си струва. Единствено, ако има риск да не стигнеме и рейнджът ни е малък, тогава има смисъл. Теслата насякъде се съобразява с кривата на зареждане на батерията, т.е. колко бързо можем ние да заредиме, за да стигнем до там, където искаме да стигнем, с безопасно много заряд, с безопасна естимация колко колата ще харчи и така, че да ползваме възможно най-стръмната част от кривата на зареждане. Разгледайте кривата. На тази крива можете да видите киловатт часовете, т.е. колко бързо ще зарежда батерията. На следващата крива може да видите времето. State of charge спрямо време. Тоест, ако видите колко е стръмна кривата тук в тази част, началната част до около 80 и нещо процента на батерията, то не си струва да зареждаме след 80%, защото натам зареждаме с 70-80 кВт. Няма смисъл. Тоест, ние насякъде ще зареждаме, освен на няколко други изключителни места, насякъде ще зареждаме до около 80%. Малко повече от времето, което колата е сметнала, че ние трябва да зареждаме, просто за да сме on the safe side. Защото си мислихме, че ще караме по-бързо, отколкото тя е преценила. Беше много важно да знаем каква е батерията, колко е голяма и от слухове, и от тук, и от там, и от разни новини, знаехме, че това е 82 кВт батерия, която на практика е 76 кВт използваема мощност, но с сервизната и мощност батерията е 82 кВт. От 82 кВт или 76, които ние може да ползваме, не знаехме колко е средния разход. Погледнахме на няколко сайта, има няколко предположения, ама така или иначе ние имаме доста да пътуваме, в пътуването това ще стане ясно. Като попътуваме след няколко километра, примерно 100, 200, 300, вече ще знаем колко е средния разход и по-лесно ще планираме. На тази кола батерията, в това време, което ние я карахме, прави около 350-400 км с едно зареждане. Това ние още не го знаем в момента, в който я взимаме, защото на нея естимейте е 600 и нещо си. Естествено, ние не вярваме на това, но не знаем колко е действителността. На първата зарядна станция имаме само 40 км, няма как да съдиме по това, твърде малко са. Та, зареждаме някакво време и знаем, че така или иначе ще спреме преди Виена да зареждаме.
Тръгваме. Следващата ни спирка е в Сейнт Пьотлун. Та, преди да стигнем там, още не беше късно, беше примерно към 8 и решихме, че ще пробваме друга зарядна станция, която не е на Тесла. Просто да видим, защото безплатни станции има безплатен ток, престъпление е да ползваме платен ток. Безплатният ток е навсякъде. Така, излизаме, отиваме на първия магазин, на който трябваше да има безплатен ток. Магазина вече е затворил, защото е 8, зимно работно време. Втория магазин е Lidl, проверяваме работното време, работи до 9, имаме време, ще заредиме за 50-60 минути, ще ни стигне тока да стигнем до... Аз трябва 60 км да стигнем до Виена. Отиваме, разбира се, заставаме на зарядната станция на Lidl. Станцията не работи. Няма как да го проверим. В PlugShare това не е отбелязано. Станцията не е конектната, т.е. колата няма как да я провери. Става един неприятен вкус, ама ние сме свикнали с това, нали? Карал съм BMW и 3-6 месеца, знам за какво става дума, може да не работят станции. Не ми е първата, която виждам да не работи. Ама въпреки това си казвам, добре де, Павката беше прав. А ако колата проверява зарядните станции, знае колко са свободни, знае колко работят, знае, че там има ток, колко пари ще похарчиме за ток? Абсурдно е. Отиваме на следващата зарядна станция, влизаме на тази Сейнт нещо си. Виждаме една Тесла в дъното, на най-неудобното място за паркиране, между две дървета. То пощо ли е спрял там? И точно ние спираме, връщаме назад към една от първите колонки, които виждаме на паркинга. Спираме, включваме колата и ми прави впечатление, че тя зарежда само на 100 кВт. То що ли беше спрял там? А той в същия момент се тръгва с една Tesla S. И так, местиме се на друга станция. Що? Та нали работи? Да, бе, работи, обаче е двойно по-бавно от това, което бихме могли да взимаме в момента. Преместихме се на станцията и тогава разбрахме, че има няколко варианта на суперчарджери. Само ще ви кажа, че визуалните разлики са минимални. Едното изглежда като матово, другото изглежда като иноксово. И това беше разликата между двете станции. От тук на там обаче това беше последното място, на което видяхме бавни суперстанции. Натам по пътя навсякъде бяха бързи. Опитах се да намеря на още едно място, за да мога да ги снимам, защото това беше първият ми път, в който ги виждам. Изобщо не съобразих, че ще ми бъде интересно да ги разгледам. И оттам нататък на нито едно от местата, на които зареждахме, нямаше бавни станции. Да, вече знаем, има два вида станции. Заредихме набързо на тази станция, набързо нямам идея някакви минути и знаехме, че спреме в Австрия, в Виена, за да може да хапнем нещо и да продължим да пътуваме. Как върви пътуването? Пътуването върви с темпо около 130 км в час. А спиранията са горе-долу там, където вече наистина искаме да спреме, да хапнем, да си вземем още нещо за пиене, да се разтъпчеме няколко минути, просто да прекараме няколко минути извън колата. Естествено, че ако си дадеме за цел, сигурно ще направим и 2000 км без да спираме, ама това не беше цел на пътуването. Понеже колата дойде с стария софтуер, в стария софтуер така и не успях да намеря как се прави мултипойнт раут, т.е. път с няколко отсечки. Примерно да ѝ кажа, че искам да спреме в Будапеща, от Будапеща да ѝ кажа, че искаме да спреме на Сегет, след това да ѝ кажа, че искаме да минем през Ниш и така. Това не го намерих къде е и затова обикновено задахме от дестинация към дестинация. Примерно от голям град към голям град. От Tesla Delivery Center към Виена. От Виена следващата дестинация беше Будапеща и така. Та колата правеше много добър естимейт колко точно батерия ще ни остане там. Даже беше леко скептична и обикновено ни оставаха 2-3% повече отколкото тя планирала. Все пак това е Европа, тук не може да правим свинщини, да караме с 200 и не е нормално. Плюс това ние не сме такива хора, безопасността за нас е важна. Караме по такива начини на писта. И пътувайки към Виена, се оказа, че е много удобно да ползваме автопилота. На повечето места автопилота караше и понеже сме така си говориме, на няколко места автопилота направи няколко екстремни спирания. Уточнявам. Разсели сме се и колата вижда преди нас ситуация, която и ние бихме видяли, но понеже така сме настроили, че тя отдалече да вижда ситуацията, колата няколко пъти направи спиране, което и ние щяхме да направим. Но просто е впечатляващо колко добре тя предвижда опасността. Бяхме изкефени доста. Плюс това е много лежерно да оставиш колата наистина сама да си кара. Налага се горе-долу на всеки 30 секунди да и показваш, че още си там, защото нашата я купихме без FSD, Full Self Autonomous Driving. Смятам, че тия 7000 евро могат да бъдат похарчени по по-добри начини. Плюс това те са
non-transferable. Тоест, продавам колата и те се продават заедно с колата, а никой не ги плаща на вторичния пазар. А и съвет, който получих от Павката, е, че то не си струва. А и аз обичам да карам. Та, колата много помага за моментите, в които си разсеян или искаш да си видиш водичката къде ти е или нещо друго, колата да държи лентите, много е удобно. Или в моментите, в които просто е монотонно пътуване и голяма част от времето ти не си на 100% концентрация, това не е пистово каране. Та тогава колата върши чудесна работа на автопилот или на адаптивен круиз контрол. Ако някъде ви се стори, че ми така кара, просто ви се е сторило, понеже колата има застраховка само когато карам аз. Няма как да е карал той. Ключ в момента е пристигането във Виена. До тук не бяхме яли пак нищо стойностно през целия ден и решихме, че ще хапнем на Бъргър Кинг, който е точно до зрелата станция, така че да ползваме добре времето. Пъти до тук по зрелата станция имаше само бензиностанция, а на другата нямаше нищо. Беше на паркинга на хотел. Та докато хапнеме в Бъргър Кинг, колата беше напълно заредена. Може би сме чакали 2 или 3 минути, докато гледахме един Model Y на паркинга. И интересното беше, тръгваме да излизаме от Бъргър Кинг и ми така ми каза, отиди да си измиеш ръцете. И аз си мисля, че нещо притеснява. Викам ми така, ето има дезинфектант. А, не, няма да те пусна с тия ръце да се качиш в тази кола. Отидох, измих си ръцете и оттам нататък вече знаех, че за да си влизам в колата, трябва да ходя да си мия ръцете на всяко спиране. Друго си да спреш. 50 литра, 100 евро. Ае. Питаче, каква е температурата тук? 30-35 градуса. И що си? Фаренхайт. Що си шапка? Много пече слънце. Изборен, че съм. А това що се охлажда? 30 градуса. Повтори, че сигурно не се чу. Отваряхме си на зарядни станции, Орто. Следващата ни станция е Будапешта. В Будапешта открихме всички видове игри, които има в тази игра. Поне които бяха свалени. Почнахме да играем картинги, табла, каквото ви хрумне. Експериментирахме с всичко и се оказа, че на табла, когато почнеш да дигаш нивата, Тесла почва да те читва. Почват да идват зарове, каквито е невъзможно да изсепаднат, а на тебе ти се падат зарове, които не могат да ти изкарат играта. Така беше малко нервен, та спряхме да играем на високите нива и се върнахме на мидиума. Продължаваме да се движиме към Сегет, напредваме добре, темпото ни е добро, колата се зарежда бързо, както вече казах. С такава кола се пътува наистина удоволствие, защото да имаш 350-400 км батерия с магистрално каране от порядъка на 130-140, направо си се отмята път. И тук се появява изненадка. Както си караме, шофьора пред нас започва да прави някакви странни неща. Ми така го вижда много отдалече, не че той кара. Почвам да му мигам дълги. Виждате го и на камерата. И в един момент той так се залепва за мантинелата. Оказва се, че е заспал. И колата го видя, т.е. автопилот реагира. И шофьора го видя, в случай аз. И се опитахме да го предотвратим и да го спасим и да го събудим, но не се получи. Не беше някаква тежка катастрофа, но беше изненадващо. Не очаквахме да го видиме. Докато сме играли и докато сме чакали, просто сме се унесли и се оказа, че там сме заредили батерията догоре и звука на зареждането догоре на 100% има нещо като тъндън. Това ни събуди. Бяхме спали някакви 20 минути, може би. И се подредихме на границата. Понеже там спецификата е такава, че станцията е в Сегет, което точно преди границата, ние на практика сме в едно като локално на магистралата и решихме, че ще минем, има два гранични пункта. Едното е на това селско пътче, а другото е на магистралата. И решихме, че ще минем през селското пътче, защото така ли е, че знаехме, че там има над 3 часа трафик от туристите. Знаете вече, много трафик. И по селското пътче застанахме и чакахме 30 минути. Нищо не се случва, слязах да се разхода, много беше студено, може би минус 7-8. Отидох до началото на колоната, нещо от сорта на 30 на коли, се оказа, че там има една ограда, която просто е заключена с един катинар и то нищо не се случва. Ама ние не знаем кога ще почне да се случва нещо и затова решихме, че ходим пак на магистралата. Там аз
Тоест, там един от нас е заспал. И в процеса на включването към магистралата се оказа, че се включваме в най-дясна лента, а там е пълно с колона от автобуси. Няма как да пресечем колоната от автобуси. И сме до автобусите и в един момент стигаме вече почти до гишетата, на 30-40 метра от гишетата. Идват граничарите, виждат колите, които са там, които явно са били по този път заедно с нас, които явно по същия начин са се включили и на практика се падат на колоната за автобуси. И полицаите ни върнаха обратно. Опашката рестартира. Тоест, тия 2 часа и половина или там, 2 часа, които сме загубили, просто сме ги загубили. И се връщаме най-отзад. Виждате, Митака го няма. Той е на задната седалка. Добре му е. Пуснал съм му подгрев на цялата дължина на седалката и него го няма. Изиграх не знам колко стотин игри табла. 2 часа и половина, 3 по-късно, вече сме отново на границата. Сумарно около 5 часа прекарахме на тази граница. Минахме и интересното беше, че като заключение за времето, което сме чакали 5 часа, колата е похарчила общо под киловатт на час. Защото имаме едни 40 км, които сме карали с средния разход на колата до тук около 20, като ги махнем от уравнението, т.е. остават няколко киловатта. Колата е похарчила под киловатт на час да седи там с включени подгреви, аз да си играя игрички и да ми е топло вътре. Впечатляващо нисък разход. С термопомпата тази кола наистина е прекрасна. Щях да съжалявам, ако бях взел 20-та година и нямаше термопомпа. Сегета. Минаваме границата. Цялото е напрежение до сръбската граница, всичкото е напрежение. И точно след сръбската граница, ние виждаме преди да се подредиме на избраното гише, полицията е точно в най-дясната колона. Тук има една тънка особеност. Ако знаете как работят немските застраховки, вие получавате полицата, бяла карта или зелена карта, каквато е в момента е актуално бяла, я получавате по поща. Е да, да е, обаче ние още не я бяхме получили по поща. И на практика в момента нямаме никакво потвърждение, че ние имаме застраховка. Въпреки че няма как да регистрираме колата без да има застраховка, ние на практика нямаме потвърждение, че имаме застраховка. И понеже не обичаме да си говорим с сръбски полицаи, и понеже сме следни гуми, което също е много хубаво в Сърбия, решихме, че сме в най-лявата колона. Минахме. Обаче пак точно след полицаите, буквално на 50 метра след полицаите, е зарядната станция. Не помна коя е, обаче е много популярна и всички съветват да зареждаме там, защото е безплатна. А на нас ни липсваха вече ни примерно, не знам, 13-14 кВт и искаме да стигнем до Белград. Според колата ще стигнем на малко, примерно на 20% заряд. Що да не заредиме на безплатна зарядна станция и то тя е 120, мисля. Много изгодно. Загубихме там над 15 минути да се опитаме да се регистрираме от лаптоп, от телефон, от какво ли не. Препращах линкове, пращах карти, детайли. Не се получава. За втори път си казвам, зареждай си на Тесла зарядните станции, Павката беше прав. Продължаваме. Естествено, стигнали тока до Белград, нямаше абсолютно никаква драма, в Белград си заредихме. На паркинга на IKEA Белград решаваме, че ще хапнем, защото пак е следобеден час и не се очертава да ядеме. И там хрумва пъкления план. Там подписваме пакт. Какво гласи той? Поглеждаме какво става на българската граница. Купили сме си там за 3 лева някакъв интернет от А1. Имаме, не знам, 200 мегабайта. Обаче точно достатъчно, че да напишем на жените всичко нормално. Не се притесняй. И ще дойдеме някога, не е ясно кога. И също да видим колко е трафика на българската граница. Ние понеже вече знаем колко трафик е влязал през Сегет, знаем и колко трафик ще видим на Калотина. Има доста трафик. Пише, че е 45 минути, обаче действително ще бъде повече. Защото имайте предвид, че повечето телефони там нямат дейта. Тоест, ние виждаме последните няколко, които са успяли да хванат българските клетки. Супер! Решихме, че няма да минем от там и понеже знаем някои тънкости, особено аз, много често пътувам в този район, решихме, че ще минем през Трезимировци. Там имаме един кос в ръкава, ецак, хоп! Този кос е на Власинското езеро, има топ ресторант. Повечето мотористи го знаят. На топ ресторанта ние плануваме да вечеряме. Това не знам в колко часа ще се получи, ама ще разбереме някъде там по историята. Продължаваме, зареждаме набързо на един много странна зарядна станция. Слизаш от магистралата, плащаш си там тола, излизаш в един хотел, който е някъде там и се връщаш обратно. И оттам, от Ниш,
вече трябваше да влезем по нашия таен път към Сурдулица. Няма никакъв трафик на там. Единствено, ако някой продължава за Македония, никой не отива към Стрезимировци. Той е граничен пункт. Там като отидохме, те спяха. Та, продължаваме, всичко върви по план, заредили сме. Там решихме, че заредиме батерията догоре, за да може каквото и да става. Ние имаме 280-90 км под 300. Знаеме, че имаме достатъчно заряд. Айде, можем пред 200 да си пуснем подгрева, колата да ни е топла, да се върнем и да ни е готинко, защото навънка е минус 7-8. Не е яко. Продължаваме натам. Минаваме Сурдулица и от Сурдулица изненада сняг. Ама не сняг, а наистина сняг. А ние не сме много подготвени. Както казах, още пътуваме с летните гуми, защото няма къде да купим зимни гуми. А в Сърбия няма къде да купим зимни гуми, особено вече към 6 и нещо след обяд. Оказва се, че колата има впечатляващо сцепление. Наистина, прецизно 4x4. Това, което споменах в началото, тази кола е като гепард. Имаш усещането, че знаеш всяка една гума колко сцепление доставя в момента. Невероятно е. Това 4x4 е най-големия кеф за 4x4, който съм карал до сега. Да справихме с летните гуми без абсолютно никаква драма. Наистина, малко по-прецизно спиране, малко по-плановано, малко по-бавно, но изобщо не се усещаше драматизъм като с летни гуми. Коса, знаеш как е, 4x4-то много драпа. Това е Tesla Model 3. Тук що я купихме от Германия. Колата е с летни гуми Michelin. 18-ки. Така взехме, нямаше как да купим гуми в Германия, защото трябваше да тръгнем. Стигаме до Беста, много добре хапнахме и оттам вече продължаваме към София. Следващата дестинация е Стрезимировци, още малко сняг там, няколко километра и вече сме, а пътя е доста живописен. И пътя е вече сух асфалт, влизаме в България, на пункта беше забавление. Първо ни питаха как сме си купили колата, какво работиме, как сме си я позволили, чисто нова ли е. Всякакви тъпи въпроси. След това ни обясниха, че няма как да влеземе, защото ни трябват не знам какви PCR тестове, трябва да се върнем обратно някъде в Сърбия да ги направим. След това се оказа, че ние имаме преболедувал, не знам какъв вакциниран и каквото там друго се сетите като сертификати. Отделно имаме и тестове. Та в крайна сметка се съгласиха и ни пуснаха и вече бяхме в България. Там пъти го знам, все едно аз съм го редил. И след малко сме вече в София. Стигаме, колата е на 17% заряд, всичко е чудесно, прибираме в гаража и започва зареждането на моя собствен ток. И за тия, които сте тук от известно време, знаете, че аз много обичам таблички, цифрички, сметчици. Влизаме в забавната част, почваме с цифричките. Първо, колко ток похарчи тази кола по време на пътуването? Не знам, как така не знаеш? Ами, колко струваше пътуването? Пътуването струваше ето точно толкова, 50 евро, 49 евро и някакви центове. Много малко, от Европа до тук, 1600 км, само за 50 евро, да, сме зареждали на Тесла зарядните станции. Добре, защото толкова малко? Ами защото, ако се върнем към картата след Будапешта, т.е. преди Будапешта, има една линия, на която станциите стават безплатни. Цяла, как да го наречем, Източна Европа, зарядните станции са безплатни. Та, като статистика, знаем, че сме направили около 1500 км. Тия 1500 км са средния разход, който имахме в гаража, който е 21,2, са общо 318 кВт. Общо за цялото пътуване сме зареждали около 3 часа.
което ми се струва доста приемливо. Даже ако ме питате, най-вероятно са по-малко от 3 часа, но ги слагам така, за да сме сигурни, че за 3 часа ще справим, 3 часа. И имаме около 5 часа граница и останалото е пътуване. От общо 26 часа и половина, ако махнем 5 часа и ако махнем още 3 часа, махаме 8 часа и на практика стават около 16 часа път, което е горе-долу сходно на колите с двигатели за вътрешно горене. Най-често го правят, като включим границата, за часовете, които го правим ние, без 3 часа зареждане. Като голяма част от хората спират да ядат, както и ние, защото и те са хора, те не правят състезания, така че пътуването с такава голяма батерия е много близко до това, на кое сте свикнали с двигател за вътрешно горене. Разходите, кажи ни за разходите. Колко човека питаха в коментарите за разходите? Ето ги разходите, няма тайна. Разходите изглеждат така. Разходите са разделени при мен на няколко сегмента. Първото пътуване, което не можах да излета заради тъпотиите на Ryanair и кацането в Англия. Второто, пътуването за регистрация. Това е нещо, което на мен ми се наложи, защото не живея, т.е. живея в Германия и трябваше да отида да направя регистрацията. След това имам едно, което беше за покупката на колата, т.е. когато с митака трябваше да я вземе, то е излязло 1330 лева. И имаме непланираните разходи, които бяха пътуването до Мюнхен, които виждате тук в този хубав цвят. Всички мъже го наричат розово. Сигурен съм, че има някакво специално име, жените ще кажат. Ето ги разходите как изглеждат в една таблица, ако ви е много важно да видите точно какви са, ще ги видите. Общо разходите са 3500 лева, от които 1040 са непланирани и от тях са още 98 за ток. Тоест в тази таблица са и тези 98 100 лева за ток. Това са всички разходи, които имаме. Тук виждате непланираните разходи, които имахме за да отидем до Мюнхен. Билетчета, хотелчета, метро, таксита. А помните ли, че аз бях казал на Дитър, че всичко е за негова сметка и не за негова, за Тесла? Няколко дни по-късно аз получавам едно SMS-че. Много мило. Доцент, парите, които сме похарчили в Мюнхен, Тесла не ги връщат обратно. Не повярвах. Звъннах на Митак и му казах: Митак, помниш тия пари, дето не ни се даваха за влака? Скъпия влак. Връщаме ги. Тесла ни ги върнаха. Пращам ти ги обратно. Митак каза: искам първо да видя платежното, защото не ти вярвам, че Тесла са ни върнали пари. Те на практика са ни направили отстъпка, Тесла не правят отстъпки. Те не направиха отстъпка на Хърц, които купиха не знам колко бройки. Пратих на Митака платежното и му пратих парите обратно. Празнувахме го, доколкото може да го празнуваме в тия времена на изолация, но и двамата сме много радостни от това, което Тесла направиха. Това наистина промени вкуса, който от цялото преживяване остави в нас. Не че става дума за тия 500 евро. 500 евро са нищо. Жеста, който те правят да оценят разхода, който ние имаме, ама то не е разход. Начина, по който ние сме се чувствали, това, че е трябвало да останем, това, че е трябвало да се съобразяваме, да останем в хотел, времето, което ние губиме, те казват: извинявайте за това време. На практика това, което ние получихме обратно, като тия 500 и нещо евро, е едно извинение от Тесла към нас за това, което те са ни направили. Или което не са успяли да направят за нас. Така че, в предишното видео, тогава, когато получавам колата, виждате, че няма някаква кой знае колко радостна емоция на лицето ми. Аз вътрешно се радвам, аз по принцип съм някакъв студен човек. Отделно до там ние 3 дни бедстваме и 3 дни се опитваме да го организираме това нещо. И 3 дни непрекъсто нещо се проваля и нещо се променя и нещо не става. И ние се бориме с това. Няма много радост в мене тогава. Но сега, в момента, в който аз виждам този SMS, и когато вече сме прибрали колата и е минало цялото това пътуване, на което задачата му е просто да прибереме колата, да се прибереме тук преди празниците и да си бъдем с семействата, някакси по друг начин е цялата перспектива. Някак по друг начин го виждам. И ето тук на следващия слайд може да видите емоцията. Всеки би се зарадвал да си купи нова кола. Тесла е някакво различно преживяване, защото ти не отиваш да си вземеш новата кола. Това не е чисто новият ти Мерцедес, който е паркиран е тук. Ти отиваш и виждаш една съвършена кола, която някой е прегледал, всичко, което е трябва да се оправи, се оправило, пастирано е, изчистена е. Колата е чисто нова кола. Наистина, както трябва да е чисто нова кола. В нея не е сядал човек. Тя идва на 6 км и колата е... И ти я изкарваш през витрината и имаш чисто новата ти кола. Тесла не е това. Отиваш в този склад в нищото, при земеделската техника, не намираш входа, влизаш, караш се с тях, след като 3 дни си бедствал,
и накрая получаваш кола, която ти трябва 2 часа да огледаш, да не би да има забележки по нея, да опишеш забележките и да се качиш, и колата дори не е чиста, защото е дошла в последния момент, и като я погледнеш, като се изпотат прозорците, като бяхме заспали, и ти виждаш едни лапи, много специфични лапи, които са носили прозорците, които са носили вратите, колата, личи, че тя не е изчистена. А и наистина има в нея неща, които не изглеждат чисто-чисто нови. Като например тук прах, там нещо паднало, там някакъв етикет, там станиоче. Не е най-премиум експириенса. Но когато на следващия ден се качиш в колата, излезеш от гаража, заредил си я вкъщи, качваш се, пускаш си любимата музика, усилваш я и чуваш. Това е във форумите и в Facebook и в ревютата, хората казват, че това е аналогично на 5000 долара от музика в мерцедесите. Наистина музиката е впечатляваща. Сядаш, два субвуфера, не знам колко говорител, приемам 14, църква. Пускаш си парчето, което искаш да чуеш, настръхва ти целият гръмнак. Ето до тук горе. Косата ти се изправя, аз нямам, но въпреки това цялата ти коса се изправя. Потичат ти сълзи от очите. Когато застанеш със светофара и тръгнеш от него с тая мощност, която колата има, ти разбираш, че си купил нещо впечатляващо. Разбираш, се караш до 50 и не участваш в улични гонки, защото е незаконно. Обаче въпреки това знаеш, че това е нещо невероятно. Когато отидеш и я покараш на някакви завойчета, и ти разбираш, че това е наистина добре направена кола, тогава разбираш какво си купил. И ето тук може да видите емоцията. Как ще се усещаме, сега ще видим. Не е зле. Не, мончето ще го отлепиш ли? Мисло ти да го отлепиш. Аз съм отлепил доста. В момента се учи. Рая, като е тук, има пръсти. Разбира се. Нямам търпение, Рая, да го направи цялото пръсти. В крайна сметка цялото нещо наистина си струваше. Експириенса е нещо, което ще запомниме. Преживяване е. Ние с Митака знаехме, че го правим, за да го преживеем и да го запомним, и да ще остане в нас. Не съжалявам, че беше така. Вероятно не всички имате нерви да минете през това. Виждам коментарите. Ние бихме го направили пак.